Здравейте, приятели на тренировките собствено тегло. Аз съм Ангел Караиванов и отново продължаваме с комплекс, който е 8 минути. Днес съм подбрал две упражнения. Първото упражнение е напад с повдигане коляно нагоре. Второто упражнение е коремна преса с докосване на колената. Сега ще ви покажа така, че гледайте малките детайли, за да може да ги изпълните правилно. При напада правим крачка назад. Коляното може да докосне земята, но в никакъв случай не трябва да се удря долу. И повдигаме коляно горе високо. Лесният вариант е само с повдигане. Трудният вариант е с подскок високо горе. Ледуваме ляв крак и десен крак. Имаме по 10 повторения на крак, така че общо 20. Второто упражнение е за корем. При него имаме изпълнение на две трудности отново. Когато изпълняваме първата трудност, трябва да коснем с пръстите на ръцете коляното, а лайката да е долу на земята. По този начин редуваме. Трудният вариант вече е докосване на лакета до коляното. Изпълнявате двете упражнения, като и от двете имате общо 20 повторения на лява и на дясна страна. 20 напада с повдигане на коляно и 20 коремни преси с докосване на лакета в коляното или дъната. Изпълнявайте ги с максимално темпо, за да може тези 8 минути да ви натоварят достатъчно. Ако трябва, почивайте, но важното е да дадете максимум от себе си. Тренирайте редовно, с голямо желание и резултатите ще дадат 100% при вас. Довиждане и до нови срещи!